Здравейте! Днес около и след обяд ще се развива купаста и купаста дъждовна облачност и на много места отново ще превали, а в отделни райони ще прегърми. След обяд в Дунавската равнина ще духа до умерен западен вятър. Максималните температури днес ще са предимно между 25 и 30 градуса. И в планините слънцето е по-щедро в часовете преди обяд, но по-късно и там ще превали и прегърми. Ще духа умерен до силен вятър от запад-северозапад. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около 15 градуса. Валежи от дъжд ще има днес на британските острови, в Западна Европа, а също и в северните райони на Испания. На места там валежите ще са значителни. След обяд над Полша, Беларус, Украина, Австрия и Унгария също ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. А към Пиренейския полуостров и Западна Европа от север ще продължи да се спуска студен въздух и там температурите ще останат по-ниски от обичайните. В останалите райони от континента остава топло с по-високи температури в Северна Европа. У нас утре ще бъде предимно слънчево, превалявания предимно краткотрайни и слаби, ще има главно в следобедните часове в североизточните райони и в планините. Ще се затопли още малко. В неделя, както и в началото на новата седмица, отново на много места в цялата страна ще има превалявания, придружени от гръмотевици и временно усилване на вятъра. Възможни са и градушки. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!